това видео ще разгледам как протече вчерашния търговски ден на база на анализа, който публикувах в YouTube. Ето това е ограничението на вчерашния търговски ден. Това са моите сделки, които сега ще разгледам по-етапно и каква е била моята идея за посока продажба и посока покупка. Аз започвам с по-малката рамка, като разбира се съобразявам с предходните анализи от петък и началото на тази седмица за това как цената има прогресивно нарастване в бича посока и кои са критериите, по които се ръководя за това, че цената действително ще се развие в бича посока. Няма да се спирам на тях, има видеа, който иска, нека да ги погледне. Нека да обърнем внимание сега как използвах този анализ. Минавам на по-малката рамка, това е движението, имам този отскок, т.е. потвърждавам на потвърждение на това ниво, пробив, потвърждение, тест и вече трябва да започне развитието в бича посока. В малката рамка, разбира се, търся входовете и те са в 5 минути. Там е прецизирането на самия вход. Основанието можете да го видите в видеото за анализа, но по-интересното е как точно търся входа и какво правя с него. Ето тук имам най-напред пробива на този водещ бар и свинг, който съвпада потвърждението, формирането на едно доджи, т.е. едно колебание в големите търговци, какво да правят с посоката, да бързат да я повишават цената или да свалят тази цена. Разбира се, това колебание ние го откриваме по графичното оформление, в случая доджитата, те са вид ренч и са едни от най-добрите показатели за това как би се развила цената в бъдеще. Изчаках това движение тук още рано сутринта 9:30. След анализа, формирането на върха на това доджи, без изпълнението на предходното първо формирано по време доджи, дава веднага една идея, че има вероятност цената да слезе и да тества екстремума на доджито, но този екстремум вече един път е тестван. Тогава би следвало да се тества средата. Така че след като се формира това доджи, този бар проби, този затвори под него и потвърди пробива, аз влезах веднага под него с идеята, че тук ще има тест на това доджи. Стопа ми беше отгоре над доджи. Обикновено най-добре е да се поставя стопа в тялото на доджито, защото минали тялото теста, вече това доджи няма да ни ръководи и ще продължи цената в бича посока, ще излезем от пазара. Да, но ще имаме идеята какво ще направи. Това е входа на самото доджи. Т.е. стопа. Тук е входа и профита, разбира се, го дадах на база на развитие на бар доджи до 261, малко по-високо от средата. Този вход селовия се изпълни. След това цената влезе в един ужасяващ ренч, като разбира се, тия барове ние ги наричаме нервообразуващи барове и след като се получи поглъщането след формирането на фалшивия пробив, за който намекнах задължително във видеото, то тогава реших вече да влеза в ход, стопа да поставя отдолу под бара и да търся най-напред неговото развитие в бича посока. Какво ме кара да смятам, че би се развило в бича посока? Появата на следващия трендови бар. Този трендови бар обаче не се разви така, както предполагах и цената се върна обратно, за което бех подготвен дори да ми бъде ударен стопа, защото имам само с този бар, имам тест на това, на долния край на доджито. Тоест, аз вече се подготвям за влизане в един по-голям ренч. Имам тест на предходното, тест на последното, означава, че цената ще тръгне да се развива в ренч. И тук беше добре да се изчака този ренч. Защо е сложена там профита е доста високо? Това вече, след като се разви ренджа, реших да променя параметрите. И ето го малкият ренч от доджи, ето неговото разширение, втората част. И разбира се, с този бар се получи изпълнението на този ренч. Ето така, до 261. Виждате, че цената го изпълни.
Тук нямах друг вход, защото се очакваха и новини след обяд, така че останах само с този вход да бъда към този момент. След като обаче този бар направи изпълнението и цената отново влезе вътре, аз получих едно по-голямо разширение вече на така наречения класически рендж. Този класически рендж има, отбелязал съм го с сивия правоъгълник, има също своите фази, фазата на сгъстяване, която я имаме тук, фазата на разширение и разбира се импулса. След като фазата на разширение се осъществи и цената затвори доста над нея, този бар направи опит за тест на това разширение. Вече беше ясно, че ще се изпълнява импулса, който е до 261 и този профит на първата поръчка вече отиде на това място. А тук в този участък пак на малката рамка избрах да влеза в ход на база на пробива и затварянето на водещия суинг. Разбира се, при водещия суинг, при пробива преди него имам отново формирано едно доджи. Виждате, че съответства на доджи. Ето го спреда. Така че след пробив затваряне тест вече нямаше как да не се влезе в посока покупка тук с стоп, разбира се, отдолу и ниво 261. Никога не използвам максималните граници, винаги карам до малко преди изпълнението, но това ниво 261 съответства и на по-голямата рамка ето така, на по-голямата рамка, за да мога да си дръпна там профита. По-голямата рамка, като казвам, това означава, че ето така ще влезе там при входа, малко прескачам, но искам да бъде по-точно изказването и на тази първата поръчка изтеглих профита да дойде в този участък на 261, който премерих от самия рендж. Така премина търговския ден на база на вчерашния анализ. След малко ще направя анализ за днешния ден, който се интересува как точно се използват, какви са подробностите за влизане, може да присъства до вечера на нашата среща на клуба PIP Invest от 19 часа. Там ще има търговия на живо с обяснение на входове, на основания за вход, основания за параметри на входа, стоп и профит и ще бъде показано как точно се прави. Така че, който има желание, заповядайте от 19 часа. Срещата е в Zoom. Може да намерите линка отдолу под видеото. За повече въпроси, коментари по отношение на развитие на цената и нейното прогнозиране, заповядайте на нашите безплатни работни срещи всеки вторник от 19 часа, неделя на седмичния разбор от 10 часа, провеждани в Zoom, и заповядайте в нашия Discord канал, където ще намерите много обучителна информация.